Знаете ли, че манипулацията е много по-сложна, отколкото си мислите? Ето 3 малко известни факта за тъмната психология на манипулацията, които ще ви помогнат да се защитите. Първо, манипулацията често започва с дребни неща. Манипулаторите започват с малки искания или коментари, за да тестват границите ви. Те проверяват докъде могат да стигнат, преди да започнат по-сериозна манипулация. Ако често се съгласявате с малки компромиси, вероятността е голяма да поискат още повече. Второ, манипулаторите обикновено използват огледален ефект. Те се преструват, че имат същите интереси и ценности като вас, за да спечелят доверието ви. Това създава фалшиво усещане за близост и ви прави по-лесна мишена за влияние. И накрая, манипулаторите често използват тишината като оръжие. Те могат да ви игнорират или да ви накарат да се чувствате виновни чрез мълчание, за да ви подтикнат към действия, които са в тяхна полза. Ключът към защитата е осъзнаването. Щом разпознаете тези тактики, можете да поставите граници и да спрете манипулатора, преди да поеме контрола над вас. Не позволявайте на никого да ви манипулира. Вашите емоции и решения трябва да бъдат само във вашите ръце.